сега носеш отива ръката. Леко насам. Снимай как катери. Ама той там няма да игра през... Няма бе, той ще остави да натите. При вас няма значение. Аз лакътя... Виждаш ли го, Кристиян? Как е лакътя? Все още е вътре и си на границата. Ицо, това лакът е много на границата. Нема мърда, бе, майка. Ти си вези ръката. Ама, Стефане, почни да го работиш с малкия пръст, с пронацията. Ако променя позицията, ще загуба. Да, да. Ицо си тренира много добре така. Ицо, опитай малко с китката да сгъваш. Аз за така, ако променя. Супер. На първият ти тласък, който направи, лактите много малко излезна. Той ми каза, че то нищо бързам, че не направя да ходи който кажа, че още с по-ниско не трябва. Тя това ми се търка. Търка да се връзвам. Не му, обаче китката му не мърда, разбираш ли ме? Тръгна да я връзвам тук, и вика, работимо пронацията. Точно така. Работимо пронацията. Диши. Защото стават по-лошо нещата. Опа! Ти да видиш, това не го чака. Това не изглеждаше добре. Внимавай да не се контузиш, зелената фанелка. Изтеглили сте много. Да, не, защото е така натиска. После ще ми реве и ще ми каза, тук съм, тук ме боли. Какво гледаш, бе? Може да отпадне. Не. Той ще си има кешка, малко ми отхлаби. Чакай. сега много е лошо, когато срещу теб има по-професионалист. И двамата ръцете горе. Опитай се... Нали ми викаш, направи два слаката назад, а? Не викаш. Опитай се да... Апа! Малко това ще задържиш. Така. Точно това. Дърпай назад. Леко и цо, леко да не се контузиш. Спадите се тук много. Шакай да лекото шакай лапче. Не. Добре. Двама криваци се срещнали. Аз съм за Стефан Цанов. Ицо, тренирай. Това е тренировка, човек. Мисли си? Не играеш за такова. Това е тренировка. Важното е да няма контузии.
Уникална тренировка. Браво, браво, браво. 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 Пак оцелих победителя. Браво, супер. Това ти е идеалната подготовка. Айде, бе, Християна, нали си силен? Отвътре не можеш ли го заспреш? Има китка, но няма пронация. Много близко. Не виждам лактия на Ицо. Не му даде китката и на гола нямаше пин. Не китка му даде.